Кое харесваш повече, сперма или майонеза? Майонеза. Хитлер или Борисов? Борисов. Джорджано или Янка Рупкина? Джорджано. Запек или... Отиваме на купон. Малка дозичка. Насе, какво правиш вътре, бе? Какво правиш, брато? А? Ти какво направя, човек? Ето го авторшейва. Ето го изпирчето. Какво? Що ме снимаш от предава? Гнусна пица чалендж. Мале, добре, само се надявам да ви стегна до шивания номер 7. Чакай. Номер 7 след ще видите. Това са истински червей. Здравейте, приятели! Днес ще играем Innuendo Bingo Challenge. То се състои в това, че сме взели едни кисели млека. Някакви хора просто тичаха и крещяха: нямаме порно.